Здравей, Нора! Много ти благодаря, че си тук при мен. Много съм щастлива да се запознаем и съм нетърпелива да си поговорим. Здравей! И аз ти благодаря за поканата. Също се радвам да се запознаем. Да, нека си поговорим. Нека. Надявам се този подкаст да е по-различен от другите, в които си била, да си говорим по-различни неща, по-интересни, дори Супер. бих казала. Да. И да направим нещо различно, което Да. не си го правила до сега, нали? Супер, Сте да, говорили да, на едни и да. същи теми, няма смисъл да ги преповтаряме, защото те и хората вече в един момент... Много бих се радвала и аз наистина да направим нещо по-различно, по-разчупено, по-интересно. Така, че Да, те започват да удоволствие. коментират, казват, нали, ето тази отиде или този навсякъде и говори едно и също. Да, точно да. Но то е нормално по принцип, защото когато, нали, ти задават едни и същи въпроси, ти няма как да отговориш по различен начин. Абсолютно, да, когато са едни и същи, ти какво да кажеш? Да, може да си пропусне някаква подробност, примерно, където да я кажеш някъде, но все в един и същи контекст ще бъде. Така е. Как си на първо място? Как се чувстваш? На първо място съм добре. Много. А на второ? На второ място? Дано така си остава. Поне в близкия около час горе-долу. Да. Айде да е в този ден. Така добре. позитивно да мислим. Може и тази седмица. И тази седмица. Ти как си? Аз също съм добре, работя. Ох, за съжаление се налага да работим. Да, нали? За съжаление, да. Колкото и да сме си в женската енергия, ни се налага и да работим. Аз много се шегувам често, че не съм родена да работя, но просто ми се налага. Когато ти се налага. Важното е пък да не губиш, нали, този фокус и да влизаш в мъжката си енергия, както ти каза, защото тогава вече става страшно. Да, и да си само в мъжката. И да си само в мъжката и да няма нормален мъж, който да те изкара от нея. Да. Най-лошото. И другото, което е, ако работиш това, което харесваш, аз съм на мнение, че не го усещаш като работа и всъщност ти е то, като приятно. Удоволствие, изцяло те разбирам. Моята работа е точно такава. Аз съм много доволна и много щастлива. Аз чух, че разказваше така с много голяма любов за твоята работа, която всъщност за много хора е супер скучна. Да, абсолютно. И неразбираема, най-вече. Но пък на теб, щом ти харесва, това е много хубаво. Това е много важно. Човек да намери нещо, което да му харесва. Защото реално, ти се чувстваш пълноценен, чувстваш, че правиш нещо, а не просто да ходиш на тази работа и да чакаш да избуташ 5 часа, да си тръгнеш и как да си щастлив в това. Така е. И няма как да си ползотворен и пълноценен, точно. защото ти няма да даваш всичко от себе си и работодателят няма да е доволен и ти не си доволна. И се прибираш вкъщи един начумерен, пък ако някой те и мъжът ти не е доволен. Да. И деца, пък ако имаш още, и те не са доволни. Общо взето. Оправихме света, може да ходим. Да, това беше от нас. Това беше. Благодаря ти, беше много приятно. Страхотно изчерпателно, колко интересно. Да, между другото, не очаквах, че толкова бързо ще приключим. Точката е Но ме изненада. Такива умни, мъдри мисли, ние си ги знаем, това е. Да, благодаря ти, беше много изчерпателна. Айде, сега втори дубъл. Да, на второ място. Започваме от начало. Да. И като казвам започваме от начало, мисля да те върна така доста назад във времето. Давай. И искам да те попитам, ти откъде си, къде си израснала и какво детство си имала? О, какви хубави въпроси. Откъде съм? Аз съм от Пловдив и там съм израснала и все още живея. Но всъщност пък моето детство премина на село, което беше едно от най-интересните неща и смятам, че много деца много губят, ако не са прекарали поне там деца вика няколко лета на село, защото виждаш съвсем по друг начин живота. Пък и съм един такъв набор, където пък едно време беше съвсем различно. Няма да говоря като баба ти, ще говоря така като младите хора. Да, смятам, че хората, които прекарват детството си на село, всъщност преоткриват много и себе си, и много неща и да, знам, после може би гледат различно на живота. Сблъскали се с нещо много по-различно, отколкото е в града. Не знам, ти ще кажеш дали го разбираш по този начин.
Защото аз също съм прекарвала много голяма част от детството си на село. По същия начин, ваканциите, пролетни, летни, зимни, всякакви, при баба ми и дядо ми. Играла съм си навън с децата, не са могли да ме прибират, карали са ми се и какво ли не. Така че на мен ми е много познато това нещо. И се връщам и аз така с много топли спомени. Много, да. И сигурно се надявам, но то просто не е възможно вече младите да го изпитат според мен, защото не съществува това нашето детство. Така сега, като ме върна там, като се замисля. То с тия телефони, с тия всичко, което е вече дигитално, те няма как да отидат в кълта да роват и да си правят къщички и кофички. Деца вика. Това е моето детство. И после вече, в града, учих в града. Беше интересно, беше готино. Разкажи ми в града вече, като си била. В града вече отидах като тинейджър. Като тинейджърка отидах в града, започнах да уча архитектура, строителство и архитектура. Пак с голямо желание влезнах в този гимназия се води вече. Тогава беше... как се водиха преди? Забравих. Техникум. Техникум, точно така, техникум. И така много бях щастлива и доволна. Нещо по-конкретно не мога да се сетя. Тогава беше много забавно, много готино. Човек да има професия от малък и да знае за какво се бори, също е много важно според мен. Хубаво е така децата, дори да са неориентирани, родителите им да ги напътстват. А всъщност твоите родителите на... Не, аз от малка съм си много целеустремена. Не съм архитект, както исках, но знаех тогава какво искам. Исках да стана архитект. Исках да влезна в ВИАС тук в София, но не ме приеха, защото ми кусеше рисуването. Но пък математиката разбрах, че ми върви и съответно прехвърлих към счетоводството тогава още. И всъщност си учила тук в София? Не, в Пловдив съм учила счетоводство и контрол. Аз записах Варненски. Изкарах един семестър, Варненски е свободен. После записах... 3-4 университета смених, преди да си попадна в моя си Пловдив. И тогава беше много интересно. Но пък в крайна сметка се получи. А всеки път различно нещо ли записваш? Да, всеки път различно. Какво, например? Ами аз съм зодия близнаци и да ти кажа честно, толкова ми беше трудно. Сега пак ми е трудно, но не толкова. Преди ми беше много трудно да вземам решения. И различни неща. Примерно в Варненския си спомням, защото има предвид, че това било преди 20 години. Не 20, но 35, 15 години. В Варненския записах администрация в съда. Което изобщо не мога да ти обясня даже какво е и какво щях да бъда. Но както и да изкарах един семестър, махнах се. А как го реши това, че е доста интересна специалност? Да, просто исках да отида във Варна тогава. Това ми беше. На морето. На морето, да. И така. Но после пък много добре. То всъщност знаеш какво стана? Аз започнах да работя и оттам се запалих по счетоводството. И реших, че трябва да уча това. А другите неща, които си записвала, какви са били? Вече ги забравих. Напомня, че кандидатствах медицина. Това беше скандално, човек. Да, и си пропуснах единия изпит. Бях по биология и изкарах 5 и... Обещаха да ме приемат. Обаче другия изпит, който мисля, че беше химия, забравих датата и просто не отидах. И съответно съдбата си реши вместо мен. Явно да, че това не е твоето. Не е моето и няма да ставам доктор и по-добре. И така. И след това вече се върна в Пловдив? Да, върнах се в Пловдив, започнах работа и открих счетоводството. Всъщност и започнах да уча пак веднага. И от тогава до ден днешен ти се занимаваш с това нещо? Да. И ти харесва, и толкова ти е интересно? Много години, да. Преминала съм през много неща, нали? Не съм, деца вика, от началото всичко да е било цветя и рози, както сега всички млади се надяват да почнат работа като шеф, нали? Без никакъв опит назад и така нататък. Но да, много ми харесва и продължавам да си го работя и си го развивам и така. А имаш предвид, че си минала през стажове, през обучения? Абсолютно, да. Работих за жълти стотинки едно време. Просто си спомням, 275 лева ми беше заплатата. Това не го забравя никога, защото и за тогава бяха недостатъчно пари човек да живее, но знаех за какво го правя, знаех защо ходя, защото имах желание да се науча, бях при най-добрите
И така и да, взех си всичко, което ми трябваше и започнах да си работя сама. Ами то всъщност това е пътя по принцип. Абсолютно. Тръгваш, нали, ти първо трябва да се научиш. Да, Абсолютно. окей, на всички ни трябват пари, но в началото трябва да имаш предвид, че първо трябва да вземеш знанията и след това вече да започнеш с тях да изкарваш тези пари. Така. И това винаги е било така. Докато в днешно време наистина на хората не им се работи на първо място. Да. На второ място, ако им се работи, буквално искат да започнат да са директори, точно да са така. шефове. Да. Не им се минава през този период на ставане на някой. Да. С прости думи казано. Да, малко е трики в момента положението. Хем искат да са добре, хем искат да разполагат, а пък всъщност не им се дава нищо от тях. Да, и то затова аз съм забелязала, между другото, кризата за персонал във всяко едно направление. Абсолютно, да. Което, ако се замислиш, какво работят всъщност тези хора? Или не работят, или пък ако не работят, как живеят? Точно това съм се замисляла много пъти, даже сега си го коментирахме с гримьорката. Че просто и аз не ми го побира акъла толкова много хора. Обаче, знаеш какво си мисля, че просто в България ние сме много малка държава и има пък много голяма разлика между... Има много богати хора и има много такива, нали, които пък не обичат да работят и нямат кой знае колко много средства. Обаче пък много богатите най-вероятно стигат да издържат и такива, където не работят. Има логика, между другото. Нещо, иначе просто няма как, няма шанс. Родителите им колко ще ги издържат? Цял живот няма. Макар че след ергена, нали, ние всички сме една професия. Да, професия ергенки. Да, ние си имаме професия, да. Тя е много печеливша според хората в интернет, нали? Милиони се вадат. А ти как мислиш, така ли е? Изкара ли милионите? Чакай да се посмея. 5 минути. Ами не, никакви милиони. Продължавам си работата и да си блъскам, деца вика, за да изкарвам. Добре, имаш ли всъщност някаква финансова полза от участието ти в Ергена, като сме на тази тема? Финансова полза, да ти кажа, дори не очаквах, но имам единствено и само предложения за реклами. И както сега наскоро си говорихме, те в момента, понеже ние сега сме интересните лица, са на така доста високо ниво, деца вика за... да не казвам, какво да не казвам за един рил 1500-2000 евро да ти дават, кога ще ти се случи, нали? Но това е супер временно и ще бъде и сега докато има някакъв хайп и после отминаваш и идва следващия. Така че според мен, ако нещо спечелиш от 2-3 до 5 реклами, това ще е. Ако не се занимаваш професионално, защото може и да продължи човек да се влага, но за мен тази професия изисква много инфлуенсърството. Така е. Да. А те влече ли те по някакъв начин или по-скоро не? Ами, както и преди, така и сега, аз си се снимам за удоволствие и без абсолютно никаква умисъл професионална си качвам някакъв контент. Освен, нали, платените, които имам в момента, всичко останало си е точно както ми дойде отвътре, без никаква цел и умисъл за развитие или нещо подобно. Така че по-скоро бих казала не ме влече. А не те ли блазни? Самата ти каза, нали, толкова големи суми за едно видео, например, или за една снимка? Ами честно да ти кажа, като виждам какво ми коства, не. Аз изкарвам същите пари, нали, без нещо да говоря, с много по-малко усилия в моята професия. Така че все още не могат някакси просто да направиш едно хубаво видео. А пък аз обичам да се влагам и не искам просто е така, защото ми е зададена някаква тема да правя нещо си. За да направиш едно хубаво видео, ти трябва видеограф, трябва ти грим, коса, стил, място, сценарий, ако щеш, нали, ако нямаш бриф. Всичко това не си струва. Аз просто не го виждам. Ти трябва да правиш 10 видеа на месец, ще си струва. Да, но явно просто не е твоето, защото аз имам приятелки, в които виждам потенциал да бъдат инфлуенсъри и те просто не искат. Просто не им идва отвътре, не им харесва, много им взима от енергията и ти ми звучиш точно по този начин. Да, много, наистина много. Това цялото нещо супер много ме затормозява.
Да, докато си има хора, на които им доставя удоволствие. Да. И ти си прав, пък има хора, които 1500-2000 евро на месец им стигат, тъй като направят един рил, примерно, и се оправят. Но аз, за съжаление, не че живея с много, но не ми стигат, защото аз имам хора на заплати, имам доста разходи, които вече трябва да правиш една определена сума, за да мога да ги покриеш. Нали? Така че няма как да работя това. Тоест ти вече си достигнала едно ниво, в което дори хора работят за теб. Да. Няма как да си позволя, примерно под една известна сума на месец, да не работя само за себе си, така да се каже. Да. А кога и как достигна до това ниво? Както вече казах, много трудност, много години учене и минаване през много трудни моменти. Кога, може би преди около 2 години вече твърдо бях, деца вика, построила комунизма и в фирмата си счетоводната, която обслужваме клиенти, и в другото нещо, което ми е голям разход, е всъщност фундацията. Забравих да ти подаря тениска, но... Не късно, по-добре късно, отколкото никога. Заповядай, нося ти от нашите тениски, които са изцяло благотворителни. Разкажи ми и за това. Да, всъщност най-големият ресурс, който аз до някъде съм длъжна да правя тази сума на месец, е фундацията и приюта. Там има около 120 кучета, които ти всеки месец, искаш не искаш, трябва да ги нахраниш. Имаш гледачи, имаш ветеринарни услуги, имаш там управител, приют и всякакви неща, които ти вече си поел като ангажимент, като отговорност и си длъжен да осигуриш. Така че, да, както ти казах, аз нямам как да си позволя да не ги изкарам тия пари, защото трябва да ги дам на някой. Тениските ги направихме след Ергена, защото аз там влезнах с една такава тениска, но изобщо нямах идеята, че толкова много хора ще ме питат откъде е тази тениска. А тя е просто ти си я купила от някъде? Да, от една моя приятелка, която ги рисува ръчно. И ми дойде идеята, че мога да ги пусна и наистина хората много ги харесаха и изцяло ги направихме с благотворителна цел. Профита от тениските ще го даряваме или на моята фундация, или на други, които също имат доста като мен, които са винаги в нужда в България. За съжаление, така че да. Много ти благодаря. Ще си я нося с удоволствие, със сигурност. Много се радвам. А кога я основа фундацията? Фундацията 2017 година. Преди много. Почти 10 години вече. Как се случи? 10 години. Аз реално това нещо ти се раждаш с него. Аз още от малка, като видя животно на улицата, си го прибирах. И вкъщи беше някакъв карамбол, нон-стоп караници с баща ми. И станах доброволец към една друга по-голяма организация, когато бях още тинейджърка. И оттам започнах да посещавам приюти, започнах ивенти да създаваме и да правим, да работим и да градим с тях. Но в един момент, когато има много жени на едно място, нещата винаги излизат извън контрол, за съжаление. И се скарахме и аз реших, че ще си направя сама фундация, защото вече съм видяла как действа, разбрала съм какъв е проблема и по какъв начин най-вече аз намирам този начин за най-правилен. Да се справим с този проблем, защото не е въпросът само да въртим това колело и нищо да не става, някак си да го решим, деца вика, в този живот, ако е възможно. Така, 2017 я основах и започнах да търся контакти в чужбина, защото, за съжаление, ние в България няма как една неправителствена организация да съществува без помощ от чужбина. Защото тук още хората не са дорасли да разберат, че ако аз искам да го работя това и да бъда в помощ на обществото, защото фундации и сдружения, те са за обществена полза, те са за помощ на обществото буквално. Това общество обаче трябва да ме съпортва, трябва да ми дарява парични, финансови средства, за да мога аз да правя нещо, което на тях да им помогне. В случая да спасяваме кучетата от улицата, за да не пречат на майките с децата, за да не пречат. Има много ползи от нас. Но българин това не го разбира. И ние нито получаваме финансови средства от държавата, нито от хората. Съответно, остава ни чужбина, където пък това нещо е супер развито и те много добре го разбират. И така, намерих си партньори и вече 10 години си работиме с тях. Те нас съпортват най-много, осиновяват кучета в чужбина, защото тук и това също е под всякаква критика. Не знам доколко си запозната, но повече се купуват в България.
Предимно. Отколкото да се осиновят. Сега последните години вече в София можеш да видиш на къщка, деца вика, помярче. Но преди това... И така, 10 години борба. 3 приюта горе-долу, не горе-долу, точно 3 приюта сме построили от нулата. И да, стигнах и там до някаква, нали, до степен, до която аз повече и да искам не мога да направя. Защото трябва да има много хора, които да ми помагат в това нещо, за да се случва. А преди това си била с друг човек, така ли? Си основала фондация и просто се разделяте и си основаваш? Не, аз се основах сама. Бях доброволец към друга фондация по-голяма. Да, с тях се разделих. Да. И после си основах. Ти трябва 3 човека, но те са майка ми, сестра ми и аз, за да основаш фондация, нали, легали. Но аз изцяло съм си правя всичко, за съжаление, сама. Има много хора, които ми помагат. Не мога да кажа, че няма, но заплати се плащат, осигуровки се плащат, условия се предлагат. Дори да е доброволчески труд, пак трябва нещо да дадеш. Като казваш чужбина, имаш предвид други държави или някоя конкретна? Да, други държави. Конкретно моите партньори са от Германия, но иначе Германия, Австрия, Холандия, вече и Швеция и Норвегия почва да се включват. То, нали, зависи логистично, но доста от Европа, специално държави, са много добре настроени към тази кауза и много помагат. Но т.е. те даряват? Не, те не ти даряват средства, те ти осигуряват средствата, които са ти нужни да гледаш тези кучета, да ги подготвиш, както се казва, и после да им ги изпратиш на тях, за да им намерят те домове там. Това е нещо, което ние правим. Защото тук, ако ние спасяваме, примерно, сега има 50 бебета в приюта. Ако тия 50 бебета няма аз на кой да ги дам, кой да ги осинови, аз приключвам. Край, затваря приюта. Аз не мога да спасявам повече. Така че това е било винаги най-важното. Да се осиновяват възможно най-много, за да може ние да спасяваме възможно най-много. Защото в България просто няма край. А тук в България казваш, че хората масово не осиновяват. 1 на година, ако имаш, си късметлия. Сериозно? Скандално е. На мен ми е много интересно това, което казваш, защото реално не съм запозната точно как седят нещата и си мислих, че ясно ми е, че не е както казваш, както в чужбина, но мислих, че все пак хората и даряват тук в България и ми се струваше някакси, че повече са започнали да осиновяват сякаш. Повече е. Но то ако е повече 2 на година вместо на едно, това ще да ти кажа. Просто не... имаме огромен дисбаланс, защото има милиони по улиците. Ти прибираш 50 и ти осиноват 2. Какво правиш? Нищо. Нали? Това е повечето. От 1 на 2, точно както казваш ти. За съжаление. Просто огромен е дисбаланса и проблема, и това е решението на проблема не е точно в осиновяването и всеки да взима всички кученца, а корена на проблема трябва да се хване, демек безразборното развъждане. Защото тук във всяко село, във всеки двор има една женска родила, където е така просто, защото било полезно да роди или пък защото са изпуснали и те после се чудят какво да ги правят, раздават ги и то е един такъв страшен балон, който се надува и то... Ние сега си взехме, между другото, едно котенце точно по този начин. Една котка в двора родила и ние си взехме едното. Супер, това е много хубаво, че сте си взели такова, но трябва сега да му кажеш на този човек, където ти е дал примерно, кастрирай тази котка, защото пак ще роди. А пък има 3 милиона котки, където раждат. Да. И раждат доста често. По много. Така. За разлика от хората пък вече. Да. За тази тема какво мислиш? Тази тема ми е много болна. Те, нали, още в предаването ме зачекнаха. Аз съм много против наложените стандарти от обществото. От нашето общество. Това притискане, което е. Вече си много възрастна, трябва да раждаш. За кога го чакаш? За какво? Чакаш човека, с който да го създадеш този човек. Реално. Не можеш, аз не го разбирам това, да тръгна към някой, примерно сядаме на първа среща и аз да му кажа, аз много искам деца, искам 2, искам 5, искам 6. Чакай малко.
Добре, искаш си децата, но то е най-важно дали този човек от среща ще стане за баща на децата ти реално. И така, и аз имам натиск от семейството ми. И то е доста голям, но съм го игнорирала на макс. Но те продължават, така ли? Но те продължават. Нали за тези базици си ги виждала меметата, дойде Коледа и Великден и такова, и от бабите ти всичките. Кога ще се жениш, кога ще раждаш? Просто, да, смятам, че хората трябва малко да помислят за себе си, малко по-егоистично трябва да съществуваме. Защото това е супер отговорно да създадеш човек, бе. Аз не ги разбирам. Той ти е вързан до газа, до 20 годишна възраст. Ти вече не си живееш твоя живот. Ти си отговорен и длъжен да създадеш условия на това същество да живее добре, най-малкото. Така е. Някак си не може просто така лековато да се правят деца. А всъщност вярно ли е това, което те твърдяха в предаването? Не знам поради каква причина точно. Мисля, че коментираха, че ти зад камери едва ли не си казвала едно и пред камера друго. Тоест, те казваха, че ти всъщност не искаш да имаш деца изобщо никога, но пред Крис го представяш по друг начин. Има ли нещо вярно в това? Не. Цялата история беше, че ние... Те го майче, някъде го казахме това в предаването ми предвид. Бяхме се събрали още преди да ни вкарат там в имението на един басейн в хотела и тази Доника, психоложката, изкара едни карти. И на тези карти имаше различни въпроси, такива житейски, и минавахме през всеки да отговаря. Много интересна игра, разбира се, но имаше въпрос, нали, искате ли деца? И аз и Мария отговорихме точно по този начин, по който аз ти отговорих сега, че това не ми е на всяка цена, че аз не ми е самоцел, че не искам да си хвана мъж за да имам деца, а искам да си хвана мъж, с който да усетя, че искам да създам живот. И те съответно... и другото, което, нали, тях според мен ги обърка, е, че ние досега казахме, че не сме искали да имаме деца, но защото не сме срещнали човека. И край. Ако се чудите какво да подарите на любим човек или защо не на себе си, Макарон ви дава решение. Дали под формата на бокси, кутия или луксозен подаръчен ваучер. И може да ползвате моя промокод Денис за всички преживявания в сайта на Макарон.bg. Възползвайте се! Тоест, да, това ще да ми е следващия въпрос. Да. Дали до този момент някога си усещала този порив по някакъв начин? Не съм, да. Точно това е. Не съм го усещала, не съм искала да имам деца с някой. Точно защото не знам дали е правилно и дали така трябва да съществуват хората, но аз лично съм избрала да се вложа в кариерата си, да се вложа в фундацията си. И това ми е отнемало много от личното време. И наистина не съм го усещала и не съм го искала до сега с никой. Но изобщо не го изключвам. И изобщо няма как да кажа, че не го искам. Ти може би чувстваш тях като твои деца. Между другото, това съм го чувала, нали, като те са моите деца, нали, аз се грижа за тях. Ти като полагаш някакви грижи, може би, не ти липсва, нали, то майчински инстинкт, може би, който човек, като не полага грижи за живо същество, има нужда да положи за някой. Да, това... Има логика, между другото. Например, ако твоя партньор не иска деца? Не ми се е случвало до сега. Те винаги са били едни, където Те винаги искат. са искали. Да, където толкова много чакат и те са ме притискали. Мен това даже ми е болна тема, защото много мъже са били с мен. Аз даже така си го обяснявам само заради децата, брат, че много беше гадно. И тия мъже всички са ми изчезнали от живота, защото аз не намирам... Нали, трябва да го почувстват и двете страни. Това трябва да е двустранен процес. Та, ако примерно ми се случи той да не иска деца, не знам, не ми се случва. Как се замисля? За момента няма да имам проблема. Може и да дойде момент, в който пък аз да искам, той ако не искаш, е много гадно. Да. Питам те, защото по принцип нали, ти избираш партньора си заради него. Точно както казваш, ти не за да направите деца, не за да направите нещо друго или да имате брак или каквото и да, просто да бъдете заедно. И всъщност, ако единия иска едно, другия друго, дали... А пък това е нещо доста голямо, нали? Да. Това не е просто да си вземем ли апартамент или да пътуваме ли там. Тук идва грандиозно разминаване. Точно както казваш, ти единия иска едно, другия иска друго и те може би доста връзки приключват. Точно с такъв проблем.
Но пък съм чувала и други варианти, в които просто единия приема желанието на другия, защото иска да бъде с този човек. Той не иска просто да си намери някоя друга или някой друг, от когото да има деца. Защото има и случаи, в които те не могат да имат. Да. И всъщност тогава какво правиш? Тогава решаваш, правиш ли този компромис или не. Макар че аз бих и осиновила, ако примерно не мога, дай си Боже. Да, аз това щях да те питам също. Чух, че си говорила и на тази тема, не много задълбочено, но пак по същия начин, като с животните, че тук културата ни може би е такава, че не се случва и това масово. Да. Ами честно да ти кажа, аз даже преди няколко години последно бях в Африка и там като ги видиш тия деца, колко са в нужда, много ти се иска отвътре. Обаче не винаги, но няколко пъти, в които съм имала този порив да си осиновя негърче. Сега това е, колкото и да звучи. Всички хора ми казват, че нашето общество не е готово да ги приеме. Да, обаче тук идва въпроса, ние ако се водим по това нашето общество, дали е готово, дали не е готово, то никога няма да дойде този момент, защото всеки ще си казва, то тук не се приема, то тук не се мисли по този начин. Да. Според мен просто някой трябва да даде гласност, да покаже, да даде пример. Точно, съгласна съм с теб. Да се случи по някакъв начин. От друга гледна точка си притеснен пък децата да не го натиснат, като те са много жестоки, за съжаление, децата да не се чувства зле, да не се чувства отритнато. Но както казваш ти, то трябва да тръгне от някъде. То това с децата го има и в други варианти, в които ти просто си от друг етнос, друга религия и дори да не си осиновен или дори да не си негърче, пак го има това нещо. Дори и аз, като например, в България има много турци, обаче сред децата пак го има това нещо, особено преди го имаше доста по-засилено, като вие мръсни, гадни турци, заради войната, 500 години сме били под турско робство. Да. Малко в последно време усещам, че някакси поотшумя в последните години. И аз отдавна не съм чувала такива коментари, за щастие. Да, и знаеш ли на какво си мисля, че се дължи това нещо? На туризма в Турция, защото започнаха да ходят там и много да им харесва. Много да им харесва. Да, много да им харесват и хората, защото те са супер гостоприемни, супер отворени, към българите особено. И те някак си така поумекнаха вече. Това е също като с македонците. Ние сме просто доста така хейтърски настроен народ. Малко... Да, не знаем защо, но ето и турци, и македонци, всичките те много са лоши, много са гадни, пък те си много добре хората. А Турция е перфектно, просто е рай. А защо мислиш, че сме такъв хейтърски народ? Това е толкова... Може да си говорим до други ден на тази тема. Според мен сме нещастни. Повечето хора, особено които си позволяват да пишат коментари, откъдето ние си вадим статистиката за хейтери, са нещастни хора, които си седат само вкъщи и си гледат телевизора и компютъра. Не са доволни от работата си, както си говорихме с тебе, защото примерно са принудени да работят нещо, което не им доставя удоволствие. Или те си мислят, че са принудени, защото и това го има. Да. Сами си слагат рамки. Си слагат рамки, ограничения. Това обществото пак налага. Вървим нагоре, но кога ще е? Бавно, но славно. Бавно, но славно, да. Към теб има ли хейт? Има, разбира се. То, ако няма хейт към теб, значи не си интересен, аз така го разбирам. По принцип е така. Има, да. Има. Аз и отпреди си отнасях доста хейт. Когато си по-директен и нямаш цетка на устата, и било то да качиш пост с малко по-директен кепшън, било то някакво стори, веднага ще се намери някой да ти отреагира и да те нахейти. А за какво те хейтят най-много? За какво? Че съм била надута, надменна, че не съм говорила с всички, такива последно след Сергена. Това май там беше, че не си говорила с всички момичета и жени. А пък всъщност, както седна да си говоря с някой човек, ти всички досега, които не са ме познавали, са ме виждали само на телевизията, изобщо не съм, ти ще кажеш не съм надменна според мен. Не, на мен не ми се струваш. Така. Да, просто отсявам наистина хората, с които комуникирам и явно и на телевизора
Когато един човек ти звучи малко по-сигурен, например, както аз съм 35 години, имам някакъв опит, имам някакви неща, които съм научила вече от живота си, имам някакви установени мнения, бе. Ти си решил, че това е и това е. И си го казваш, може би на аудиторията. Ако те не мислят като теб и веднага, та по-много е сигурна, по-много е убедена, по-много разбира, по-много знае и така. Това е нещото, за което ме хейтят в момента, според мен. И че не изглеждам супер много влюбена в Крис, което пак е много тъпо, защото обясни ми аз на телевизора как трябва да се държа, да му виса на врата ли, да му ближи ухото. Какво да правя, хора? Кажете, там ли да гледам? Какво? Че да ви изглеждам влюбена. Това е другото, за което ме хейтат. Според мен това, че не изглеждаш толкова добро, не знам как да кажа, намерена ли, доброжелателна ли, отворена към всички, да бъдеш приятелка с всички. Според мен ти, ако си приятелка или приятел с всички, не си на никой в крайна сметка. Си лицемер абсолютен. Да. Точно виж как сме на една вълна. Абсолютно, да. Както вие във вашия сезон, като бяхте 45 000 човека, ти какво трябваше всички да са ти приятели, да те харесват? И не само аз, имаше хора, с които буквално, може би съм си казала по 2-3 думи за целия сезон. Направо си ги подминаваш, деца вика, нали то? Няма нужда, какво сте лицемерни поздрави или каквото и да било. Абсолютно. И то не е нужно да се интересуваш от абсолютно всички, да си говориш с тях, нали? Или това да им слушаш нещата. Защо? Всеки човек сам си преценя. И то в крайна сметка да не говорим, че повечето е такива от теб. Дори и да си преценил да ги слушаш, да са ти приятели, да си говориш с тях, ти след 2 месеца ще разбереш, че примерно си говорили за гърба и това да си говорил ти го знаят още 10 човека. Защо, хора? Да си го причинявам. Няма смисъл. Няма смисъл. Като казваш, че и преди си имала хейт, какво имаш предвид? Кога преди и за какво? Преди за какво? най-много изгърмя хейта с едно видео в TikTok, което качих, не знам ти дали си го виждала. Не знам. С скоростта по магистралата. Май не, да ти кажа. Това направо огромно по BTV новините го даваха, по нова го даваха. Това сега скоро или преди предаването? 2 години преди предаването. Имах хейт и с това другото предаване и това ще ти разкажа. Значи и качвам този TikTok, обаче аз съм бясна, защото бързам имах час за някакъв доктор в София. Изобщо не беше нещо маловажно или само защото искам да си карам по магистралата бързо и аз исках да карам с ограничението 140, но 2 човека бяха застанали и в лява, и в дясна лента. И си караха така с 100. И аз откъде да мина? И полудях. И веднага емоционалното в мене. Вие ще карате, аз ако искам ще карам 240 и той е народ, братче. Ти ли ще караш 240? Те сте снимали ли? Не, аз се снимам. Ти и говоря, обаче в момент на гняв. И нали също какво видео съм направила, как съм нахранила тия дет карат по магистралата бавно. Аз изобщо нямах това предвид, но както и да е. И оттам просто на лично съобщение колко заплахи за смърт получих, си нямаш на идея. Направо ме разкостих. Аз 2 седмици не знаех къде се намирам. Така с шапки съм ходила. Тоест ти се изнервяш, качваш си сама видео, си правиш, снимаш и скоростта, така ли? Не, аз не карах бързо, не снимах скоростта. Аз също не карах бързо, аз снимах само селфи и нареждам тия хора, които си мислят, че те могат да карат вляво и вдясна и аз това, че искам да изпреваря и да мина малко по-напред, е проблем за тях и те ме спират реално. Да. И това исках да кажа, че те не са ми никакви да ми регулират на мен скоростта и когато аз искам да изпреваря, той просто трябва да се пребере, за да мина аз. Което е нормално, то така се кара. И всъщност, стана голям проблем, защото те просто хората не ме разбраха, но те как да ме разберат, като аз в момент на гняв качвам видеото и то е нереално. Но както и да е, аз не подкрепям карането бързо, аз не карам бързо. Каквато и кола да караш, ти не трябва да караш бързо, особено ако не можеш, да не говорим за това. Има си ограничение на скоростта, караш си с нея и това е. И най-малкото, аз после си качих едно обяснително видео, аз мога да убия животно, бе, хора. Аз ще си го позволя това? На мен това ми е най-важното и най-милото. Аз ако убия животно, ще самоубия себе си.
двете неща се бият. И това видео достига до толкова голяма аудитория, чак по новините BTV и Нова телевизия. Да. Иначе няма проблем в България с скоростта. Разбирам ги, майки, бащи има, които наистина са загубили хора. Това си е наистина проблем. Но пак казвам, не ми е било... А имаше ли някакви последствия за теб, освен хейта и заплахите? Не. Мислих, че полицаите ще ми цъфнат на вратата. Да, точно в тази връзка питам. Не, нищо не се случи след това. Ами да, то може би защото ти реално, ако не си карала, и не си снимала, например, както такива случаи имало, с колко караш и така нататък. А за другото предаване, хейта? За Фермер търси жена. Това е другото предаване, в което съм участвала. Ами там накрая просто нещата малко... Нали, имаше условия от продукцията. Те ми казаха, че накрая ще трябва или да... Защото той ме избира мен, от всички. И аз трябваше да се целувам с него, нещо от сорта. А пък аз просто не го харесвах това момче, реално. И, както щях да направя и в Ергена, ако не харесвах Кристиан и бях фейк, казах не, няма да го целувам. И накрая, нали, публично си му обясних и му казах, че не го харесвам. И така, и хората ме хейтиха, че съм била там, нали, цялото предаване. Фалшива и накрая вече си казал, поне пак накрая си го казала. Не си го залагала. Не съм го залагала. И накрая да излезете навън и да кажеш, виж какво, аз се шегувах. Да, това не беше ли музика? Да, аз мислех, че това е актьорска игра. То има си доста актьорска игра в тия предавания, нали? Има. А това преди колко години се случва? Ами беше 2014 година. Реално. Тоест преди 12 години. 12 години. Тогава как решаваш да се впуснеш в това приключение? Ами тогава пак от една реклама и ми хареса един от фермерите. Но не този. Но не беше този. Продуцента ми каза, ти си за другия. И така. А нямаше ли право на избор да си кажеш, не, аз харесвам този? Да, имаш право на избор, но според мен просто тогава имаше голям дисбаланс и този, който аз харесах явно всички други, беше най-лицеприятен, такъв типичен фермер, мускули, готин. И е имало много момичета за него. Най-вероятно заради това. Добре, той се мачва с друга и... Не, този, за който аз кандидатствах, реално не се мачна с никоя. А то не е ли да си имаш някой през цялото време там или не? Не, там е различен влизате принцип. примерно 10, по-малко, не сме като в Ергена, влизате 10, той си избира 6 или 7, сега ще изложа колко, и те отиват с него от тях всички в неговата ферма. И започвате да живеете, нали, битовизми, неговия живот там, фермерски. И той всяка седмица гони по една. И накрая остава една. И така всеки фермер си избира по 6-7? Да, точно. И имахме 5 фермера, 5 потока реално, като 5 ергени, но на различни, нали, в тяхните си къщи и така. И той накрая не избира никой от... Не, този всичките ги изхвърли, като оня на сезон 2, където им прати съобщение. Се сбогува на екрана. Да, така беше същата работа. А след това, вие като излезнахте, на теб не ти се получи с твоя фермер, ти си му каза истината в очите, по-добре късно, отколкото никога. Той не се мачва с никоя, не излиза с никоя. След това случи ли се нещо между вас? Да, срещнахме се, но реално не се случи нищо между нас, защото явно продуцента правилно е преценил, че не сте един за друг. Нямаме нищо общо. Визуално може би да, но не. Само един път реално се видяхме и това беше. И от толкова кратко време от една среща преценихте и разбрахте, че не сте един за друг? Аз ги преценям веднага вече. Тогава явно също. Макар че тогава е спорно, защото ти на 24 години какво ще прецениш, ама явно... Аз реших, Аз нямах... Спомням си, че нямах аз желание да се виждам повече с него. Просто не беше... Нали, нямаше клик, как да ти кажа. Така сядаш, говориш с някой, то като нямаш клик. Никакъв клик и то веднага ти става ясно, че няма какво да стане. Да, той или се получава, или не се беше получава. Така, Но сега вече мога да ти гарантирам, че за точно една вечера ми трябва с някой мъж и съм сигурна дали нещо ще стане или няма да стане, или какво ще стане изобщо.
И как стигна до този момент, в който да можеш толкова добре да преценяваш нещата? Трудно. С много опит. Сигурна съм. С много блъскане в стената, с много грешки. За съжаление, даже не знам какво да кажа точно, но човек наистина, ако не си удари главата в стената, май няма как да се научи. Колкото и да ти казват отстрани, това не е за теб, той не става, това ще стане, това ще стане, ти си викаш, аз и да не знам. И бам, в стената и така. Така се научава човек. Какви грешки си правила до момента? Грешки, то даже не бива да ги наричаме грешки, според мен. Какъв опит си имала? Опит трябва да го наричаме, защото човек трябва да се извлича най-хубавото и да забравя всичко останало, за да не държи негативизма в себе си. Какви? Прекалено много съм се отдавала на някой. Примерно, първата ми по-сериозна връзка беше с един италянец. Аз направо си промених целия живот заради него. Отдадах му се изцяло. Значи каквото той каже, по неговия начин сме живяли, където той е искал сме ходили. Той ми диктуваше целият начин на живот. И там отчитам като грешка, че ти губиш себе си като личност. И ставаш изцяло зависим от другия, защото ти губиш представа, нали, за реалния ти живот. Започваш всичко да ти зависи от този човек. И ти живееш за него реално и за неговия живот. Да. И в същото време, нали, той пък като вижда, че някой му е предоставен на типсия и той може да си прави каквото иска с този човек, той му става безинтересен и започва наистина да прави каквото си иска с този човек. Защото този човек си позволи да ме удари, позволи си да ме до такава степен да ме задуши, нали, от ревност и да ме спре да излизам с приятелите си, че чак да ги забравя, което е тотална грешка. Никой не трябва да забравя себе си и да се отдава до толкова на мъж. Никоя жена, айде. Ти на колко години си била тогава? Тогава бях на 19. Ти си била, доста мъничка все още. От 19 до 23. Тоест 4 годишна връзка си имала 4 години с него. Да, много неща, нали, този мъж, примерно, той тогава беше 10 години по-голям от мен. И аз, естествено, 19 години, той ти открива друг свят пред тебе. Обикаляш света с него. Нали, имало е възможности. Аз съм видяла някакви неща, които дори не съм си представила, че е възможно. Но това пак не оправдава неговото държание към мен. Абсолютно. И в такъв момент просто се надявам, то много рядко се случва, но всички жени да се оцениш себе си. Бе. Ти си най-важен. Не се ли държи добре с тебе, тръгваш си и това е. А ти как стигна до този извод тогава в тази връзка? Как си тръгна? За съжаление, много трудно. След вече поредния път, в който той си е позволил да ме посегне. Тоест това е било многократно? Няколко пъти. 3 пъти се случи. 3 пъти. И вече на третия път си казах просто край. Чакай, аз те излъгах. Аз избягах. Направо си избягах от България. Тогава имах щастието, майка ми беше отишла в Норвегия. Аз си казах, че аз ако остана в България няма да мога да спра тази токсична връзка и идвам си, тръгвам си, защото пък има много жени, където не знам дали знаеш, те направо се вкопчват в мъж, който ги малтретира. Не знам дали ще да стигна до там, ама това някой да те удари и ти да се върнеш при него е най-голямата грешка на света, защото той ще удари пак. Абсолютно. Това е просто. И тогава си казах, отивам при майка ми и така приключи всичко. Може би благодарение на това, че аз се махнах и той нито знаеше къде съм, нито с кой съм, нито нищо. Просто отряс. А ти каза, че той е бил италянец, но е живеел тук в България. Да, живееше в България, си развиваше бизнеса в България. От тия типичните мафиотчета. Беше много, много интересно. Да, много интересно. Италианската мафия? Да. Той не можеше да се върне в Италия, защото някакви... Може и да ми е говорил глупости, откъде да знам, това съм била на 19. Ама такива ми ги говореше, че не може да се върне в Италия, защото е бил в някаква група. Те, нали, имат някакви татуировки, някакви групи си правят, пък другите го търсили да го трепат. И ще го намерят по татуировката. Такива бяха историите тогава. Ама едно 19 годишно момиче, леле, всяка сета не става лошо. А това ли отчиташ като най-голяма грешка? Да позволиш някой да ти посегне вече и физически? Да. От тогава никога не ми се е случило, няма да го позволя. Ако видя, само е толкова да видя, че някой е способен да посегне на жена, автоматично приключва всичко.
А случвало ли ти се след това да усещаш, че някой е способен на това и да не се стига до там? Да. Има някои мъже, които те просто са... Ти го усещаш, той бързо се нервира. Нерваците са малко по-така. Хората, които не могат да си контролират емоциите, те са най-лесно запалими и най-лесно би направил нещо, което после ще съжалява, най-вероятно. Но, да, усещам ги веднага. Имах даже сега преди 5-6 години така много кратки отношения с едно момче, спортист, с много, така, те спортисти с висок тестостерон, нали, мъжкари. При него го усетих това малко нещо, че е способен и приключи бързо. Вече си научила урока и радвам се, че е било още от първия път, реално, и не ти се е случвало след това. Не, много е лошо. А ти, т.е. приключваш връзката си с него и по моите изчисления, горе-долу, след това отиваш в фермер, търси жена. Да, нали точно така. 22-3, сега точно ще излъжа, но бях живяла в Норвегия. Бях в Норвегия 9 месеца. След това се прибрах и беше лятото и влезна в това реалити. А какво прави в Норвегия? Освен, че ти бягаш, но работи ли нещо? Да, работих при майка ми. Там всички работят едно и също в фабрика за риба. Чисти червата за рибата и преминава по една поточна линия и това правиш. Изкарахме луди пари тогава. Да. И тогава точно даже си прекъснах образованието. Бях започнала да уча това счетоводство прословото, прекъснах си го заради него. Отидах и даже бях решила изобщо не се връщам, но се върнах и просто се почувствах вече, че него го няма. Дори да го видя тук и каквото и да ми каже, аз няма да му обърна грам внимание. Тогава вече си разбрал, че ти си откъснат от тази токсична връзка и няма да се върнеш при никакви обстоятелства. Колко време ти отне да го почувстваш? Тия 9 месеца ми бяха достатъчни. Обаче нацяло без никакъв контакт. Никакъв. Това е ключа на края на токсик отношенията. Никакъв контакт с този човек. По никакъв повод. Колкото и да ти липсва, каквото и да имаш нужда да му кажеш. Не. А като се върна, замисли ли се? Не. Грам повече никога не съм се замислила и никога повече не съм виждала дори този човек. Това щях да те питам, да. Никога не съм го виждала повече. Изобщо не знам какво се случва с него, къде живее, какво прави. Със сигурност не е в Пловдив. Това съм го чувала от общи познати, но аз никога не съм го виждала повече. Явно вие сте си научили уроците, може би взаимно и просто животът ви е разделил завинаги. Между другото и аз вярвам в това, че се учим от връзките, особено с хората, дори и с приятелите. Има неща, които трябва да научиш от другия или пък сам да преминеш през нещо, но да... Така е. И казват, че връзките с партньорите учат най-много. И приятелските, разбира се, и други взаимоотношения, но просто защото с тях най-много така се отдаваш и ако щеш, виждаш себе си в най-различни ситуации. И се отключваш емоционално. Защото ти с приятел, може да го обичаш много или но пак не е същото. Права си. Абсолютно. А след това приключва фермера, не се получават нещата с фермера, който първоначално си харесала. И какво се случва с любовният ти живот след това? След това абсолютен life is life, където се вика и така много се радвам, че и през този период съм преминала, защото пък чувстваш се свободен, неангажиран, самодостатъчен, щастлив, искаш да отидеш там, тръгваш, искаш да направиш това, правиш го. Това също е много ценен период, през който хората трябва да преминат. А само да те попитам, тези посегателства от бившия ти приятел са били от ревност ли? Да. Добре. Да, т.е. ти си се чувствала и задушена, както каза, и спирана, и да. И след това си поживя. Да, и след това просто и ти вече като си чист и свободен в съзнанието си, нямаш никой. Беше много готино. Партията, нагоре-надолу, екскурзии, определено беше един много хубав период. До момента, в който на 27 години, значи това ще е от 2 години, ако трябва да водим математика, срещнах този мъж, реално, за който аз щях да се женя. Аз го споменавам и във визитката си на Ергена, че това ми е, мъжа, който е бил за мен
топа на топа. С който си виждала как остаряваш. Да. С който видях, че исках деца, примерно не ги исках реално, ние затова имахме и проблеми, но си го представях, че може би един ден. И така, там, между другото, беше много интересно, защото аз го виждам в фитнеса. Просто така го виждам. И аз си тръгвам, това няма го забравя никога, тръгвам си от фитнеса и се обръщам и виждам този мъж, а той е висок, много, много топ изглежда. Изглеждаше, вече не знам, аз съм виждала давно. И го виждам и се връщам да се направя, че нещо съм си забравила на рецепцията. И заставам така до него на рецепцията, гледам рецепционистка, гледам него, той не ме погледна. Той дори не ме погледна. И само седи така, плати си там фотка, ме подмина и си тръгна. Викам на рецепционистката веднага да ми кажеш как се казва. Обаче тя не ми каза, защото има забранено най-вероятно. И слушай сега какво става. И край. Аз забравям този момент. И знам, че във фитнеса има някакъв много симпатичен мъж, който ми харесва, но повече не го виждам. И един мой приятел след това ми казва, един приятел, мисля да ви запозная, защото той е така много сериозно момче, готино, олегнало, мисля, че ще си допаднете. И аз викам, супер, добре. Той. Ето тя съдбата си знае работата. Леле, само като разбрах, че е той и викам, не, край, това е мъжа ми. И така, и оттам тръгна всичко, толкова беше плавно, толкова беше... Просто се случват нещата ти без дори никакъв взор, разбираш, да си даваш. Това е... Не мога да кажа истинската любов, защото и тя не е довела до щастлив край, но това е нещо, което според мен трябва да има във връзките, да не усещаш напрежение. Да не се чувстваш притиснат, да няма проблеми от другия, ама ти що така се държиш, ама ти що така. То просто всичко се случваше плавно и безпроблемно. С лекота. С лекота. До момента, до който той ми предложи. А колко време бяхте заедно? 2 години. Предлагам и на негови рожден ден, лятото, и решава да си направи регенско парти. Mm-hmm. И аз разбирам какво се е случило на регенското парти и всичко приключва. А какво се е случило? Изневеряваме. Реално. Което най-вероятно никога нямаше да разбера, ако не бях луда жена, която просто като го усети, че нещо гонеше го огризението. Лечеше му, че беше гузен. И аз го усетих на секундата, в която се прибра от това регенско парти. То беше в чужбина. То също беше някакъв свързано с работата му, както и да е. И го усетих, почна да дълбая и ти като почнеш да дълбаеш, намираш, за съжаление. И така, не можах да го простя това нещо. А т.е. той си призна или ти по някакъв начин... Не, първо почнах да дълбая. Чрез негови други приятели разбрах какво се е случило и той чак тогава си призна. Иначе най-вероятно никой нямаше да ми каже. Той може би, аз и до момента, като си помисля, може би и никога повече нямаше да го направи, защото има няколко типа изневяри. Предполагам, знаеш, нали, те, които се обвързваш емоционално, са много по-лоши. И те не мислят, че трябва да се прощават. Но такива, които са изцяло с платената любов, знаеш, че го правиш, защото примерно повече няма ти се случи. Да не казвам винаги. Като за последно. Да, като за последно. Това може би препоръчвам не, но бих посъветвала някой, ако е сигурен, че е било така, да го прости. Защото може да се мине през това. А не мислиш ли, че той, ако го е направил веднъж, дори по този начин, и вижда, че му се разминава, ти дори не разбираш за това нещо. Ще го направи. Че друг път, например, отива в чужбина по работа или на купон, или на друго ергенско парти и да си кажем, миналия път ми се размина, никой нищо не разбра. Точно заради това аз не го простих, защото си казах, ако тук нещата... Но това зависи от човек. Ако пък се чувства наистина виновен и си даде сметка, че не е било окей и че много е наранил другия човек, може пък да не си го позволи, ако е истински човек. Но повечето мъже не са истински човек. Те са истински гадняри. Това е истината. И точно както ти го казваш, според мен, като разберат, че им се размине или че ще им прости жената, ще го правят пак. Да. Аз лично имам един такъв опит, в който разбрах също, че ми е било изневерено. И простих, което не очаквах от себе си. Смисъл, аз винаги съм била абсурд, нали? Никога няма да простя изневяра, но простих.
до следващия път. И вече втория път, естествено, нещата приключиха завинаги и това беше края, но просто до това доведе, нали? Прощаваш веднъж и то се може повтаря. Би ти си направил правилното нещо, защото си дала шанс. Ако този човек беше постъпил коректно към теб, беше си осъзнал вината и си беше казал не повече няма да я нарана, окей, обаче в повечето случаи е точно това. Всъщност, от друга страна си права, защото може би иначе щях да се питам, ами ако му бях дала шанс, може би той щеше да се промени. Да. Макар че, аз се чудих едно време, но вече не се чудя, вече съм сигурна, че съм взела правилното решение, защото никога не бих се върнала към този човек, например. Така че, да, но по-добре да дадеш втори шанс, ако много обичаш този човек и да разбереш дали реално се заслужава или не. А как стигна до извода, че не би се върнала, че не искаш да си с този човек, защото казваш, че известно време си имала колебания? Имах колебания около 6 месеца след раздялата ни, така. Даже наистина истински се опитвах да премина през това нещо и да му дам втория шанс, но не знам, просто нямаше никакъв вариант. Това супер много ме беше наранило. Постоянно се връща към този момент. Аз тормозих и него, тормозих и себе си. И около 6-тия месец си казах пак край и приключих точно като с италянеца абсолютно всякакви контакти. И също този човек от тогава, значи 29 годишна бях, сега съм, значи за 7 години съм го виждала 2 пъти и то случайно отдалеч. Така се спира. Как го преживя? Как се почувства? Колко време ти отне? Нали? През тези 6 месеца всъщност вие не сте били заедно, а просто... Но имахме контакти. Да. Опитвахме се така да преработим, да се вика това нещо, което се е случило. Какво ти помогна? Ами, сега като се замисля, според мен ми се отрази много зле това нещо, защото когато реално някой човек те изневери, то автоматично в главата ти какво става? Ами аз не струвам. Той си търси другаде любовта и всичко останало. И започваш и си губиш реалната преценка, губиш си цената и се губиш самия себе си. Беше ми много труден период, между другото, точно заради това, защото търсих постоянна валидация от другите и по-скоро мъжете. И това е зверска грешка, но според мен ние не можем сами да го осъзнаем и да го спрем. Това трябва някой отстрани да ти го говори и да те издигне в такива области, че ти да си върнеш самочувствието, да си върнеш стойността като човек. И горе-долу 1 година бях в такова състояние, в което аз не вярвах, че някой е способен да ме обича, не вярвах, че изобщо има хора на този свят, които нали, ще ме харесат за сериозна връзката, за какво ли не. И после, когато пък има около теб приятели, които ти помагат и мъже правилни, които намираш и така ти връщат самочувствието, излизаш. То, в крайна сметка, важното е да не задълбаваш, защото пък задълбаеш ли, сигурно става страшно. Между другото, сега се замислих за това, което каза, че постоянно си търсила валидация от други мъже. След тази изневяра и повторна, нали, при мен, когато вече приключиха тотално нещата, беше по същия начин. Да. Аз тогава въобще не си давах сметка, но след като анализирах след това нещата, аз наистина излизах с различни мъже. Точно, нали, така да си повдигна самочувствието и да си кажа, че аз струвам. Всъщност аз съм си много добре, нали, щом такива мъже ме харесват и излизат с мен и искат някакви взаимоотношения с мен. Тоест, нали, аз съм си супер, но постоянно едва ли не трябваше да си го доказвам по този начин. И вече след не знам колко време, но след време се замислих защо съм го правила и си отговорих на въпроса, че е било точно с тази цел. Много е тъжно. Много е тъжно, защото можеш да... Мъжете, тия, с които сме излизали тогава, според мен са го по някакъв начин усещали и не е било окей, ама минало. Може би да. Аз иначе така си мислих, че съм много щастлива. Нали, първо беше траура, след това вече изведнъж си казах, не, аз съм си супер, продължавам си живота.
И нали, започнах да си живея живота, както се казва, както и ти каза, нали, излизаш, купонясваш, мъже, приятелки и така нататък, всичко супер. Обаче в един момент, нали, това също изтощава. Ти пак не си доволен, да. И не си доволен и не си реално истински щастлив. И вече в един момент почваш да мислиш. И добре, че, защото пък има хора, където изобщо не го премислят и анализират. Много е, нали, хубаво е, че си дава сметка. Да. За да не повтаряш грешки. Абсолютно. След колко време даде шанс на друг мъж след тази така тежка раздяла? Ако трябва да съм честна с теб, аз не е дошъл този момент. И до ден днешен ли? Да, дори в момента, нали, съм сгодена за Кристиан и той също така е мъж, който много харесвам и обичам вече и съм му дала шанс да бъде мъжа в живота ми. Аз все още не съм се открила пред него до такава степен, че да кажа на 100% вярвам на този мъж и това е мъжа на живота ми. А какво трябва да се случи или той да ти покаже, че за да бъдеш сигурна? Трябва си време, опит и с този мъж някакви ситуации да се вика. Трябва си време, за да разбереш, че можеш да му имаш доверие на цяло. Поне аз така го виждам при мен. А пък след като ти се е случило вече нещо такова, ти си много по-предпазлив. И много по-трудно се отваряш. Така че определено да. Дори да няма много време, защото съм вече си трябва. А мислиш ли, че това ти пречи в взаимоотношенията с него и като цяло? Не мисля, защото пък ако е правилният човек, той упорито ще си се бори, той да спечели това твое доверие и да спечели мястото в живота ти. А той как го приема? Той го приема точно по този начин. В момента е решил, че той ще се докаже, че е мъжа на живота ми, упорито. И че той е решил за себе си, че аз съм жената на живота му, така че и аз трябва да стигна до това ниво и така. За сега сме на този етап. А добре, да в това отношение, щом се разбирате, за какво не се разбирате? Защото от различни неща, които чух и гледах, имате си вашите си така пререкания, или не знам как да ги нарека. За какво са те? За какво? Сега, аз съм човек, който е с установен начин на живота в България. Ставам сутрин, имам си задълженията, имам си работата. А той е човек, който се мести от Америка в България. И той за момента няма кой знае колко ангажименти и работа. Започва от начало, както се казва. И за него явно не е проблем. Но аз това нещо не го разбирам. И на мен това нещо леко в началото ми действаше отблъскващо, защото аз виждам мъжа до себе си стабилен, работещ, повече от мен със сигурност. И това ми беше така сериозен проблем. Но вече бих казала, че не ми е само единствено, защото си давам сметка, че на него му трябва това време, за да се установи, за да намери себе си, за да намери пътя си. За този преход. За този преход, да. И може би трябва да му го дам. И съм решила да му го дам, за да видя дали докъде ще стигне. Виждам някакъв потенциал в него, така че дерзай, така както се казва, Кристияне. Но да, това ми беше първото нещо, което така малко ме в началото отблъсна. И оттам насетне са всякакви видове битовизми, които ти като започнеш един човек да присъства в живота ти разбираш много неща за него, които в Ергена няма как да разбереш. И така откриваш как се държи той в компании различни, нали, запознаваш го с приятелите си, ти се запознаваш с неговите приятели, виждаш доста неща. Не мога да се сетя сега нещо конкретно, но примерно като си пине, става малко по-такъв експресивен и почва да ми говори малко по-така. Това ме дразни, но и това го оправихме, вече не съществува. Спря да пие. Спря да пие. Това са ни в момента проблемите. Да. И това, че е свободен, всъщност при нас е проблем, защото той изпитва така малко повече нужда
прекарва повече време с мен, да си говорим по телефона, пък аз съм доста заед човек по принцип. И аз го разбирам, защото той по цял ден няма много какво да прави и се сеща повече да ми звънне, да ми такова. И има проблем той с това, че аз примерно не се сещам да му звънна. Да, аз на ден вода по 120 други разговора, където просто, не знам, малко се разминаваме тук. А живеете ли заедно? Не живеем заедно, защото той живее в София и няма нито желанието, нито смисъла да идва да живее в Пловдив. И да, сега той търси квартира в София, защото той няма жилище в София. Така че някога ще живеем. Ще дойдеш ти при него тук? Да. Което също би било много труден преход за мен, поради установения ми начин на живот, но... А приюта къде се намира? Приюта е в Велинград. Сега ти е по-близо от Пловдив. Има го и това нещо. Да. Аз това се замислих и между другото преди да дойдеш бяхме направили един паралел с теб и с Валерия от втори сезон. И двете сте победителки. И тя също се занимава с същото нещо, с което и ти. И това дори сега, което разказваш, много ми напомня, между другото, когато тя разказвала за нея, Евгений и връзката им. Нали? Тя също беше дошла при мен в подкаста преди още няколко години, когато тя участваше. И точно това ми разказваше как е много трудно, защото тя постоянно пътува. Нали, приюта, където живееше, тогава мисля, че Плевен, ако не се лъжа. Нали, идва тук при него и просто много сложно им беше и малко ми напомни на... Същото нещо е и при нас, макар че аз не съм гледала. Не знам как е протекала нейната връзка след това, но да. Ами те бяха известно време заедно, може би най-много от всички и в крайна сметка и те се разделиха. Аз съм ги виждала заедно. Те идваха да ми докарат едно куче и бяха двамата. В Пловдив, така че със сигурност имаха някакви отношения, на колко време са били. И си говорихме за това, нали, как жените, които се занимават с такава благородна кауза, и те са победителки. Мислиш ли, че има някаква взаимовръзка? Не знам. Нещо да ги привлича мъжете. Това благородство, знам ли? То това е колкото плюс, толкова и минус. Ако нещо ги привлича в това, мъже, не се привличайте от това, защото е много, много трудно. Всъщност хора като нас, които ежедневно се сблъскват с някакви тежки съдби и тежки неща, защото е много тежко да го работиш това, за съжаление, са по-депресивни, по-тъжни, поне аз за себе си мога да говоря. Аз и в нея съм го забелязала, между другото. И това е малко трудно да имаш отношение с такъв човек, честно да си кажа. А я ми кажи за приятелството ти с Даниела Рупецова. Аз първо, нали, я харесвах много още от техния сезон, нейните философии, това как се изразява. За мен тя е една много интелигентна жена, реално. И ние, силно казано, нали, сме приятелки, вече 2 пъти сме излизали на вечеря, но така усещаме се, чувстваме се добре една с друга в компанията си. Както и Ферай, с Ферай се запознах и нея много я харесвам. Не мога да кажа, може би след като се приключи нашия сезон, нещо сме се заговорили в Инстаграм и така решихме се да се видим и така. Тоест така установихте контакт, просто нещо си писахте в Инстаграм и решихте да се видите, да се запознаете и в крайна сметка се харесахте. Може би това е началото на едно ново приятелство. Точно. Да те попитам, тъй като към нея имаше доста хейти и до ден днешен, нали, от различни хора. Това не те ли притеснява? Защото когато те видят с един човек, нали, който е толкова хейтен на някакви теми... Те свързват с него. Да. Много коментари чух и прочетох във връзка с нашето приятелство, но да ти кажа честно, аз за това исках много да излезна с нея, да я усетя, да я видя, защото те хората винаги ще говорят и винаги ще хейтят. Аз не намирам абсолютно никаква почва за хейта към нея от хората. Това е истината и не ме притеснява. Защото аз знам каква съм, какво съм, хората около мен, които са ми важни, ме познават.
всички останали хейтери и коментатори си е за тях. Целият този негативизъм. И аз смятам, че не би трябвало да е така. Да. Ние също сме и фенове. И да кажа, че намирам за изключително грозно жени да говорят по този начин за жени. Изключително грозно. Просто жени. Или пък и те и под мои постове, ако знаеш какви неща са писали. Пазете се от тая момчета, тя ще ви излъже. Жени го пишат това. Айде от мъжете е разбираемо, нали, ние сме си го обяснили на какво се дължи, но... комплексарщина. Но жени, да хейтят жени, извинявайте. Това е женска злоба. Да, женска злоба, много грозно, да. Да, защото може би знаят, осъзнават, че никога няма да бъдат като нея или като някоя друга, която хейтят и го обличат под формата на това, че всъщност тя е много зле, много черна и гадна и лоша и отвратителна. И те дори уж не искат да бъдат като нея, но тайничко си мечтаят. Всъщност то нещо е най-лошо. Последно казвам, че тия жени, защото ние всички жени, ще отгледат мъже. И тия мъже един ден трябва да са мъже. И всъщност точно тези мъже са такива мъже заради такива жени. Точно така. Всичко е взаимно свързано. В този епизод я съсипахте тази държава. Между другото, даващо от началото. Така приключихте. Оле, майко. Аз искам само да те питам още нещо. Като си говорихме, нали, за раздяла, изневяра, разбито сърце, недоверие и така нататък. Как всъщност решаваш да влезеш в Ергена, да търсиш любов? Защото казваш, че за това влизаш, защото си харесваш Крис и се впускаш в това нещо. То абсолютната истина е, че ти се впускаш в това нещо с изцяло знаейки, че това е приключение, преди всичко. Защото, аз съм го видяла на рекламата, харесал ми е визуално, визитката му, всичко казала съм си, Евала супер пич, нали, много готин мъж. Но аз не мога да бъда сигурна, че като го видя на живо ще го харесам, или че ще има какво да си говорим, или че ще си кликнем. Така че никой не влиза за любов. Никой не може да ме излъже, че влиза за любов. Ние влизаме за приключения преди всичко, за да проверим, нали, ние способни ли сме да го направим това, за да изживеем някаква нова емоция в животите си. Лично аз съм влезнала за това. Вече всичко останало е плюс, както при мен. Нали? Спечелила съм, както исках да спечеля. И това, че всъщност си кликвам с този човек наистина и мога да имам отношение с него, е абсолютен плюс. Но не ми е било, как да кажа, това първосигналното и нещото, заради което съм влезнала, защото винаги го има това, че ти не си сигурен, ти не си виждал този човек. А какво ти даде тази победа? Какво ми даде? Мъж ми даде. Нищо повече. Просто един мъж. Да, просто един мъж. Не съм си доказала нищо повече, защото нали, преминали сме през еднакви неща. Аз още тогава съм си доказала, че струвам. Стигнала съм до момент, в който имам едно самочувствие, което изобщо няма как да допусна всеки един мъж до себе си, или пък изобщо даже здрасти да му кажа на някой, който не си заслужава, сега както и да звучи това, но хората трябва да го имат това в себе си, трябва да се ценят, трябва да се уважават. Така че не съм си самодоказала нищо, както са ме питали много пъти. Просто, мъж. Да, аз щях да те питам във връзка с това предишното, което говорихме, дали, да речем, е продължение, още една валидация. Минах този период. А може би пък, според мен, може сега тази победа, нали, така да я наречем, да се дължи точно на това, през което си преминала, израснала и в което си се превърнала и с тази самоувереност вече и с това самочувствие да си постигнала да спечелиш този мъж. И аз искам да кажа също, между другото, много важно. С това самочувствие и с моята самоувереност, всъщност, жени, които са тежат, които имат присъствие, всички мъже искат да ги спечелят. Това съм го забелязала и с приятелките ми, и с мен, защото ти излъчваш една сигурност и недостъпност. И това е много по-ценно, отколкото другото, ти да преследваш някой или да много да го харесваш, или да го гониш, или да го таковаш. Така че всички трябва да го имат това до известна степен, или не в повече да изглежда зле, но самоувереност и самочувствие всяка една жена трябва да има.
Съгласна съм. Ти какво би казала на 25-годишната Елеонора сега към днешна дата, 35-годишната Елеонора, какво би й казала? Единственото, което бих казала е, може би да не се раздава толкова за другите. Още тогава трябваше да бъда малко по-обрана от към контакти и да казваш не е привилегия и това е много ценно. Трябва хората да казват не. А съжаляваш ли, че си го правила? Не съжалявам, защото съм се научила и съм стигнала до тук съответно, но да, това ми е много такъв урок, който съм научила по трудния начин и с приятелства, и с връзки, и с роднини. Не и край. Ти си най-добре накрая. Така е, да. Щастлива ли си? Щастлива съм. Какво ти липсва? Липсва ми... Какво ми липсва? Това, за което се боря с каузата ми. Само това ми липсва. Искам просто да доживея в този живот един момент, в който да няма бездомни и страдащи животни на улицата. Това ми е на мен най-съкровената мечта. Ето го, мъжът идва. Намираш го все някога. Нали? Няма да останеш сам. Не мога да мечтая за това. Да, мечтая и за прекрасно здраво семейство, разбира се, но най-непостижимото, според мен, за което така бих се молила ежедневно, е каузата. А вярваш ли, че ще се случи? Не. Трябва да вярваш. Няма да е в този живот. Просто реалистично погледнато няма да е в този живот. Или поне на подобрение. Подобрение, да. Не бях аз. Извинявай. Този път не бях. Това месота вкъщи, това нямаше как да го предвида. А всичко наред ли е? Да, те оправят камерите в момента, господи, да. Това си на беззвук пак ще... Забравих за финал. Да. Какво щеш да е то финал? Финала... Да. Такъв, непредвидим финал, неочакван. Но аз ти пожелавам един ден, ако не напълно, то да видиш, че това нещо върви в правилната посока, че нещата се случват по-добре, отколкото са били преди. И ти пожелавам всичко останало, което ти си пожелаваш и което е за теб, да ти се сбъдне, да бъдеш щастлива и все така самоуверена и да вървиш напред. И Крис много да те слуша. Благодаря. Да ти се връщат всички хубави пожелания на теб. Благодаря ти. Благодаря, че ми гостува. За мен беше удоволствие и не ми стигна времето, но надявам се пак да дойдеш. Пак ще се видим. Благодаря ти. Yes.